Първият съдийски сигнал на Валентин Железов е факт. ЦСКА в резервните си черно-белият екипи ще напада в дясно на вашите екрани през първата част срещу отбора на домакините изцяло в Чеверно. Аз съм Георги Славчев и ще имам удоволствието да коментирам тази среща за вас. Късо изпълнение. Джеферсон излезе на близката града. След това Керия праща към далечния ъгъл на Даниел Наумов. Важна намеса на капитана на ЦСКА 1948, който проследи внимателно отиграването на ирландското крило на червените. Освобождава фланга изцяло за Брадли Мазику, но пък формацията на домакините предполага малко повече. Сега много груба грешка на Георги Ангелов и шанс за Йоан Баи да развие това нападение. Топка за Яник Вилцхут, който отново търси позиция за изстрел с десния крак. Намери я, но шутът му минава на около половин метър от вратата на Даниел Наумов. Работата на Йоан Баи беше много добра. Застана на мислената линия на паса от Георги Ангелов към левия халфбек Димитър Илиев и това даде шанс за мълниеносната контра. За трети път пробва да влезе към вътрешността на игрището и да стреля Вилцхут. Този път неговите намерения бяха разгадани. Сега ще бъдат ли разгадани намеренията на Кери? Да, но само от Даниел Наумов, който вади топката в четвъртия корнер за ЦСКА. Още една ключова намеса на българския национален страж, който достатъчно рано разчете намеренията на Кери. Отлична работа на Торицов. Открадна топката друг български нещо. Словакия, Русия и Франция. И след само няколко дни почивка на лагеря на ЦСКА. Сега Йоан Баи в наказателното поле и това е 1 на 0. Грем Кери за Йоан Баи. 29-та минута на срещата. ЦСКА излиза напред в резултата. Мълниеносно развиха тази своя атака червените в черно и бяло днес и острия удар по диагонала на Йоан Баи не остави абсолютно никакви шансове на Даниел Наумов. Разбира се, че нямаше какво да направи националния вратар на България. Изключителен удар тук на Йоан Баи в долния десен ъгъл. Стана въпрос от какво биват продиктувани опасностите пред Даниел Наумов. Казах ви го преди 60-тина секунди. Грешка при изнасяне на топката от страна на ЦСКА 1948. Индивидуалната класа на Греъм Кери, погледа, начина по който заложи топката на удобния десен крак на Йоан Баи, остави, хайде да не я наричаме лесна, но сравнително лесна задача за Баи. Поемане с силния десен крак, шут с силния десен крак в долния десен ъгъл на Даниел Наумов и резултатът е на лице. Заслужена преднина за състава на Любослав Пенев, тъй като абсолютно всяка една опасност до момента беше пред вратата на Наумов. Със своите настоятелни действия Живков за дефанзивния халф на съперника. Сега още едно изключително спасяване на Даниел Наумов след изстрела с глава на Живков. Отлична топка от фланга прати Иван Торицов на главата на Радослав Живков, който... Късо изпълнение този път от Вилцхут. Разиграха двамата с Радослав Живков. Греъм Кери пък с чудесен ъгъл за центриране. Топка на главата на Амос Юга и четвърто спасяване на Даниел Наумов. Видяхте преди малко статистиката. Тя бързо ще трябва да бъде коригирана. А идеята на Наумов води атаката на червените. Сега още един критичен момент и този път грешка няма. Един на един в 47-та минута. Ивайло Чочев, струва ми се, не изрази радостта си, защото се разписва срещу своя бивш отбор. Страхотно отцентриране от Русев. Това са двамата най-класни футболисти, може би, разбира се, към тях трябва да добавим и Галин Иванов. Никакви шансове за Густаво Босато, откъде дойдоха проблемите от подреждането в черно-бялата отбрана. Йоан Баи беше отговорен за това, да проследи движението на Ивайло Чочев, закъсня и с движението, и с отскока Баи. Центрирането от Русев бе достатъчно далеч и от Брадли Мазику, и от
предпоставка за много опасна контраакция на ЦСКА. Баи за Греъм Кери. Свободен в дясно е Йоан Баи. Тази комбинация даде резултат. Сега също бе на път да даде резултат, но поредното феноменално спасяване на Даниел Наумов предотвратява сигурен втори гол. Много бързо направиха прехода от защита в нападение черно-белите, а още веднъж взривоопасната комбинация Кери Йоан Баи създаде главението и на крилете на няколко поредни много добри центрирания, бърза да заложи топката за поредния корнер. Русев. Още едно коварно подаване и това е Дуспа. Ивайло Чочев бе задържан. Радослав Живков не може да повярва на отсъждането на Валентин Железов. Жълт картон за централния нападател на ЦСКА и шанс за ЦСКА 1948 да направи обрата. Сега естествено видеоасистент арбитрите ще потвърдят отсъждането на Железов. Тук в никакъв случай не може да говорим за ясна и очевидна грешка. Надали ще промени своето отсъждане Валентин Железов. Бе много близо до това да пусне своя съперник на време Радослав Живков, но от позицията на Железов бяха ясни двете ръце на Живков върху тялото на Ивайло Чочев и сега бившият футболист на Палермо и на ЦСКА има възможност да завърши обрата. Густаво Босато с няколко фантастични спасявания, също толкова важни през миналата година. Тогава, когато трябваше да отразява изстрели от бялата точка, ще може ли да го направи срещу Чочев сега? Чочев срещу Босато хладнокръвно, безкомпромисно изпълнение в долния десен ъгъл, прати в погрешната посока бразилския вратар Ивайло Чочев и прави резултата 2-1. Никакви шансове за Густаво Босато. Да, може би щяхме да говорим други неща, ако Босато бе от целия ъгъл, но в крайна сметка именно там да излъжеш съперниковия страж се корени майсторството. Баи. Връща топката за Кери. На неудобния десен крак дойде тя за ирландеца. Иначе резултатът щеше да бъде друг. Все пак Йоан Баи. Изстрел в далечния ъгъл. Жорди Кайседо се разминава с топката. Даниел Наумов я отклони точно преди еквадорския национал да направи резултата 2-2. Продължават феноменалните изяви на Даниел Наумов, който пази като лъв в пореден двубой, в пореден сезон за ЦСКА 1948. Кери. Неко подаване отправено към Пламен Гълъбов. Нарушение на Пламен Гълъбов в атака. Пряк свободен удар за домакините. Пред погледа на треньорът на вратарите в националния отбор Георги Шейтанов се случват всички тези изумителни спасявания и намеси от Даниел Наумов, защото това, което наблюдаваме в момента, може и да не бъде отчетено. Георги Русев не бе достатъчно добър. Торицов. Едно от редките включвания на Иван Торицов в атака. Завърши с неуспешен опит за центриране. След това Юга прави резултата 2-2. Да, вратарският пост е неблагодарен. Даниел Наумов направи феноменален матч, или по-точно правеше феноменален матч до този момент, но сега бърка фатално. 2-2 след този шут от дистанция на Амос Юга. Може би Даниел Наумов не очакваше толкова смело решение от френския полузащитник на ЦСКА. Ето го включването на Торицов, блокирания опит за центриране от Димитър Пиргов. След това 30-на метра Амос Юга стреля в далечния ъгъл. Не най-хубавия, не най-впечатляващия удар на света, който сме виждали, но в крайна сметка важен е единствено резултата от него, а то е предизвикана грешка и 2-2. Известни колебания от Даниел Наумов, как да остави възможност на своите съотборници да играят с топката. Ето го паса, Юрген Матай сваля. След това Амос Юга с добавка и това е страхотен шанс. Разминава се ситуацията. Валентин Железов сочи към ъгловия флаг, но претенциите на хората в черно и бяло са
доста, доста солидни и често по реакциите на футболистите може да се ориентираме какво се е случило. За игра с ръка претендират Амос Юга и компания. Още веднъж намесата на Даниел Наумов, точно преди топката да стигне до Жорди Кайседо. Трудно може да бъдем категорични от това повторение, в коя част на тялото на футболиста в червено се удари мощния шут на Амос Юга. Това изглежда като дуспа. Има ли рикошет от коляното на футболиста в червено? Това е основният въпрос. Ако става въпрос за рикошет от коляното в ръката, то дуспа няма. Това е в момента и кадъра, който вижда Валентин Железов. Решението му е за удар от бялата точка. Дуспа за ЦСКА в 84-та минута и действието на футболиста в червено ще бъде наказано с жълт картон, който е и втори за Лазар Марин. Неприятен престой за бившия футболист на ЦСКА Лазар Марин, който в рамките на няколко минути си изкара два жълти картона. Побрат в тази среща. Юрген Матай срещу Наумов. Безкомпромисно изпълнение. Наумов остана близо до това да отрази шута на Матай. Но единственото, което има значение е, че топката е в мрежата. 3-2 за ЦСКА в 85-та минута. В този много, много качествен и също толкова драматичен двубой. Заложи на по-сигурния подход Юрген Матай, без да обръща наглезена в последния момент към десния ъгъл на вратата на Наумов. Наумов обаче знаеше това, отгадна посоката на удара на Матай. Ако ударът бе с педия или две по-встрани, по-към ъгъла, колкото и странно да ви изглежда това на първо четене, то Наумов щеше да отрази топката. Чочев за топката. Отлична ситуация за домакините да изравнят. Чочев с удар в главата на Амос Юга, струва ми се. Остава въпроса обаче защо хората на Любослав Пенев позволяват да се стига до критични моменти при положение, че се с човек повече. Жорди Кайседо успява да се измъкне от Даниел Наумов и прави резултата 4-2. Много добро позициониране от Кайседо. Тук трябва да падне акцента. Знаеш той къде е потенциалната възможност за контратака и остана в собствената си половина, за да не е в засада. След това, макар и поемането с глава в никакъв случай да не бе максимално прецизно, то се превърна в ефект, тъй като изкара от наказателното поле Даниел Наумов по-бърз от стража на ЦСКА 1948 се оказва еквадорския национал. Честно прави на Кайседо, че не потърси червения картон за Даниел Наумов, който неминуемо щеше да бъде факт, защото имаше нарушение. И за първи път в третия си официален матч през сезона ЦСКА показва на какво е способен. Финансовото състояние на ЦСКА, макар и да говорим за третия по сила турнир Лигата на конференциите, тук още веднъж аплодисменти за начина, по който Жорди Кайседо отигра ситуацията след не до там доброто първо докосване. Последен съдийски сигнал на Валентин Железов, 4-2 в полза на ЦСКА в този изключителен спектакъл, смело, без никакво преувеличение, може да наречем шоуто на националния стадион Васил Левски. Така ЦСКА 1948 срещу ЦСКА 4-2 след куп обрати и зрелищни моменти, за които ще имаме време за анализи и сега и в края на студийната ни програма след втория двубой за днешната среща. Така че останете с богатата ни футболна програма. За вас коментира Георги Славчев.